Традиционният фолклорен събор Кошански сбор по Спасов ден се организира повече от 10 години в Берковското село Замфирово. На откритата сцена в парка на селото самодейни колективи от цялата страна представят своето творчество. Имахме нужда от озвучителна техника и от носи, които е непосилно за читалището да си ги закупи само. Имаме много самодейни колективи, които имат нужда от тези носи, понеже прииждат и нови попълнения имаме. Носите, които ги имаме, са вече много остарели, дори не достигат. Затова и местното читалище Развитие кандидатства по проект чрез местната инициативна група Берковица Годечи Драгоман за закупуване на народни носи и озвучителна техника за фолклорния им събор Кошански сбор по Спасов ден. Стойността на проекта е за близо 20 000 лева. Което включва 10 мъжки северняшки носи, като започне с всичкото, включително и скарпините, които са от естествена кожа, женски 13, отделно са 10 ето такива, които са за певческата група, която ходи навсякъде. Всичките ни колективи обикалят из цяла България. Имаме детска формация, бабините за автентичен фолклор, и за тях имаме носи. Младежката духова музика на село Замфирово също има нови носи по одобрения проект. Целта е запазване и популяризиране на местното културно наследство. Благодарение на МИГ Берковица Годеч ние се здобихме с това богатство, с тези носи. Самодейците от читалище Развитие 1928 в село Замфирово вече показват своите носи на различни фестивали в България и чужбина. Сега с тия нови носи, грейнали, имаме доста участия вече и в другите краища на България, не само в нашия регион. Ние ще носиме нашето наследство, което имаме. Ние го занасяме там, представяме го и се радваме на успехи. Затова и препоръчват да се кандидатства по различни проекти съвместно с местната инициативна група. Горещо препоръчвам, кандидатствайте, пробвайте се, няма нищо страшно. Може да печелят от това нещо, но не и да загубят. Самодейците в село Замфирово продължават да утвърждават, поддържат и представят своето творчество, както в селото и община Берковица, така и в целия Северозапад.